господа! Този поздрав е специално направен за Таи патрона и неговото семейство, специално за Данчо патрона, за най-добрият от Асеноград, за патрона оригинал! Таи патрона! Студио Шефкет! Ремикс! Павела Кая гитаро, Таи Бартера Итало, хубава фамилия от Асеновград, поздрав за него ме дадеске. О патрон, о Таи, кай си леско най-мощен, ромален ми фамилия, мастарен тумаре мосте и Симан Будбари фамилия, Кабарав тумен вали гарми. Таи патрона пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, Таи под Асеновград, България. Студио Шефкет! Ремикс! Ефтино Лео, ефтино бикнел, всичко сам постигна, сам се издигна. Има кола, къща и най-красиво семейство. Вали гарми!